Standing by for launch command. T-minus 1 minute. Mission control, the bird has landed. Guidance systems online. През следващите няколко минути ще разбереш как можеш да се предпазиш от инфлацията и как можеш активно и пасивно да увеличиш дохода си. Това, което ще видиш, е една глобална и иновативна фонова система и заедно ще разгледаме темата TLN 2.0. Протокол, който навлиза в нашата сфера. Това е една екосистема и тази тема е все още непозната, но мога да твърдя, че пътят, който тя ни открива и шансът, който ни дава, улеснява ежедневието вече на стотици хиляди хора. Казвам се Ирина, на 50 години съм и родом съм от Габрово. 23 години живеех в Германия и от една година близо аз и съпругът ми се върнахме да живеем в България. Там имах 15 години студио за красота, ноктопластика. Какво ми беше, как да кажа, преживяването в Германия? 10 часа на ден, дори 10-12 часа на ден работих, почти нон-стоп мога да кажа, което се отрази на здравето ми и на семейството, разбира се. И някакси така тайничко си мечтаех да дойде моментът, когато аз мога нещо да променя в живота си. И така започнах да се интересувам как мога от вкъщи да работя, какво мога да направя онлайн и да променя просто начина си на живот, защото това не можех да си го представя, че още няколко години занапред мога да функционирам, а не да живея. И така попаднах на тази система, която аз искам просто днес да ти представя, защото мога да твърдя, че от момента, в който разбрахме за какво става въпрос, аз и мъжът ми, въпреки че той беше доста скептичен, което абсолютно разбирам и мога да си представя, че много от хората, които се сблъскат с тази нова сфера, също така ще реагират. Но въпреки всичко ние си дадохме време, за да разберем за какво става въпрос. И мога да твърдя, че в момента, в който ние разбрахме какви ползи и какъв шанс ни дава тази система, решихме, че би трябвало този шанс да не го изпускаме. И навлязохме, така да се каже, в тази сфера на криптовалутния свят. Казвам криптовалутния свят, защото ние минаваме чрез този свят, но не е точно криптовалута, което днес ти ще разбереш. Това, което днес ще ти представя, е специално, разбира се, за хора, които искат да постигнат финансова независимост. Един нов и много по-различен начин, с който можеш да съхраниш парите си в децентрална платформа и в рамките на няколко дни можеш да стартираш свой собствен бизнес. Без да имаш предишен опит, без технически умения, без да се налага да инвестираш огромна сума пари в това и, между другото,
би трябвало да потвърдя, че аз съм един пример за това, че аз абсолютно нищо не знаех, абсолютно чужд ми беше този език, така да кажа. Навлязах в тази тема, защото аз просто разбрах какви са ми ползите. И, както преди малко споменах, не исках да ги изпусна. Така. Преди да започнем, искам да ти кажа, че имаме едно оправдание, така казаното дисклейма. Какво означава това? Значи, ние не сме финансови консултанти. Ние даваме само информация как можеш ти да, например, за тебе да поемеш някаква отговорност. И по принцип знаеме всички, че във всяко едно нещо има риск, независимо в кой проект инвестираш или се присъединяваш. В криптовалутни акции и в други дружества доста пъти има още по-голям риск, в който хората не осъзнават, когато започнат да инвестират. Така че на нас не е важно ти да получиш необходимата информация първо, да разбереш дали това нещо ти допада и след това да се консултираш с нас, за да ти дадем просто съвет чрез нашите опити, какво можеш да направиш по собствена воля. Така, какво всъщност означава финансова свобода? Нашата формула е 3С. Това означава свобода, спокойствие и сигурност. Сега аз имам един въпрос. Не искаш ли това да е твоето бъдеще? Разгледай тези 3 снимки, които съм поставила и помисли дали не би искал това да бъде твоя живот. Не е ли редно това да е твоето бъдеще на теб и на твоето семейство? Не мечтаеш ли за повече свобода, да правиш това, което ти прави удоволствие, това с което се заловиш, така да го правиш по собствена воля, да можеш спонтанно да пътуваш, да си позволиш почивка, където искаш в желаната дестинация. Повече да живееш означава да имаш достатъчно време и спокойствие за себе си и семейството. И по-малко време да инвестираш в работа и да избегнеш стрес от околността и дадени хора. Но разбира се, за да си добре, да пътуваш и по този начин да имаш собствен живот, са ти необходими нужните финансови средства. И да, ето това е, за което днес ще говорим. Или може би теб те вълнува друга тема, като здравето, разбира се, което е най-важното, и тук обаче знаем много добре какво ние получаваме за нашето здраве, и ако искаме качествено здравословно осигуряване, са нужни за това немалко финансови средства. И затова има смисъл да станем финансово свободни, да си позволим по-голяма грижа за нашето здраве и здравето на нашето семейство. И как стои въпросът с темата време? Аз като майка, която е работила нон-стоп, не мога да върна времето обратно, когато е трябвало да обърна повече внимание на детето си. И в най-важните години на развитието на моята дъщеря съм била принудена да заменям време за пари. И тук всеки има възможност на време да промени това и да прекара най-ценното време с семейството си. И всеки ден можеш да плануваш деня си така, както на теб би ти харесва, и да постигнеш личните си цели. И парите, които са нужни за всичко там, ти да печелиш и използваш с удоволствие. Така, искам тук да ти представя едно нещо, което аз специално никога не бях така го осъзнала. Може би си чувал за 4 източника на доходи според квадрата на паричния поток на Робърт Кийосаки. Така наречения кешфлоу квадрант, който казва, че само пасивният доход води до устойчив успех и в крайна сметка ви прави наистина свободни. Това са думите на Робърт Кийосаки. И може би си чувал за
книгата "Богат татко, беден татко", от която произлиза това обяснение и сърдечно ти я препоръчвам, защото там е много важно да проумее човек какво допринася всъщност мисленето и действието на един образован човек да стане богат, а от другата страна един, който е учен и не може да забогатее. Но нека сега да разгледаме този квадрат. Повечето хора се намират в лявата страна, като служители или самонаето лице, което решава да не работи за някого, а да създаде собствен бизнес. Но какво се получава в крайна сметка? Като служител сменяме време за пари. Това означава, аз прекарвам времето си при работодателя, работя каквото ми е нареди и в замяна на това получавам заплата, която в повечето случаи не е достатъчно висока. Но и нямаме възможност повече време за повече пари да заменим. Като самоосигуряващо лице обаче, разменяме повече време, разбира се, за повече пари. Но има едно но. Когато си самостоятелен, си задължен повече да работиш, да покриеш разходите си и това не винаги е по-добрия вариант. Така, сега се прехвърляме в дясната страна. Там виждаме предприемачи. Да, това, така да се каже, е една по-висока лига. Значи аз съм предприемач. Имам служители, които работят за мен и големи печалби, които покриват разходите. В такъв случай придобивам пари, без аз да бъда 100% активен. И тук вече работи всичко без значение дали съм там или не. Но въпреки всичко отговорността остава само в мен. А най-отдолу в дясно виждаме инвеститора. И това е, мога да кажа, шампионска лига. Той оставя парите да работят за него, той може да пътува, да е при семейството си, да работи когато и както реши и има достатъчно време за себе си. И точно това е, което ние правим и искаме да ти покажем. Сега вече може би разбираш смисъла на нашата формула 3С. Пак повтарям. Спокойствие, свобода и сигурност. И още един път ти предлагам книгата "Богат татко, беден татко". Там ще разбереш наистина много неща и на нас специално ни откри нов хоризонт и промени мисленето ни относно темите като пари, бизнес, инвестиция. Така, ако ти разбереш какво ти е нужно и какво можеш да промениш, разбира се, тази възможност с нашата система е една невероятна възможност за тебе и ние специално, аз и мъжът ми, сме безкрайно благодарни, че имахме тази възможност да се запознаем с тази тема. Така, какво е нашата екосистема? Ако работиш в търговията на дребно, знаеш, че компаниите харчат милиони, дори стотици милиони за програми за лоялност на клиентите. Малки предприемачи не могат да избегнат създаването на програми за лоялност на клиентите, системи за отстъпки или клиентски карти, каквито познаваме, или нещо подобно с точки и така нататък. Защото по принцип всеки го прави. И точно тук идва идеята за нашата кешбек система. Може би си чувал кешбек система. Сега ще обясня какво е значението и защо ние използваме тази кешбек система. Това е едно дигитализирано решение и сега ще ти обясня. Ние активно изграждаме една структура, с която имаме много добри възможности за печалба и тази страхотна идея може да бъде използвана от много хора по света за пасивно активно генериране на по-високи приходи. Да направиш така, че парите да работят с максимална сигурност за теб, това е, което всеки мечтае и ето това е вече реалност. Това е в крайна сметка визията и идеята, която сега ще разбереш. Работим с предприемачи, финансово заможни хора, но и служители от средната класа, така да кажа, които искат да изградят странично занимание или имат за цел да напуснат основната си работа и да променят изцяло живота си. Също така контактуваме с хора, които живеят от пасивен доход,
само като инвеститори. Това също е възможно. Всеки решава. Вал екосистемата е първият проект, който който свързва крипто и реалната икономика в собствен мащаб, в световен мащаб. Така, за какво точно става въпрос? Тези хора се занимават само тези, които се занимават само с криптовалута, по принцип знаят, че ако не си наясно в тази сфера, е опасна спекулация. Можеш и много пари да загубиш. Има специални платформи, където можеш да си закупиш валута, но ако не са ти ясни нещата, е вероятно и много да загубиш. Или се доверяваш на някой, който ти обещава нещо и в такъв случай също е страшно голям риск да си загубиш парите, за което аз съм чувала, че много хора имат такива негативни преживявания. Сега, тук имаме обаче съвсем нещо ново и мога да кажа, че няма нищо общо с такива спекулации. От дясно тук виждате предприемачите. Това са фирмите и те плащат много пари, за да приемат и използват кешбек системата. В същото време губят обаче и много пари, остават без движение, ако кешбек системата не се приеме от клиентите. От другата страна имаме клиентите, които чрез събиране на кешбек точки могат да пазаруват, но проблемът, който имаме, е, че често тези точки, които събираме, или бонуси, които ни се трупат, или каквито и да било там някакви лепинки, които ти дават да ги лепиш в книжки, често се получава така, че те си губят, им изтича периода за давност и в такъв случай ти ги губиш и на много места е така, че ти имаш много карти, много лепенки, не знам какви такива подобни неща и вече нямаш ориентация коя карта за къде, кога изтича времето и така нататък. При нас тук се получава нещо друго. От лявата страна, както казахме, е клиента и от по средата е нашата система, която в случая е едно интерфейс, като тук се получава от двете страни печеливша ситуация. Ти имаш една кешбек система с всички фирми интегрирани в тази система. От едната страна имаме лицензирани договорни партньори, които обвързват дилъри, хотели, авиокомпании, кредитни банкови карти и така нататък. А от другата страна имаме клиентите, които са лицензирани изпълнители, като те от тази кешбек система се привличат и обвързват и ползват системата за връщане на пари и ползване на ваучери с намаление. Това е елементарно създадено и разбира се в полза на двете страни. Тук по средата виждаш ние, които сме като посредничева мрежа. Така. Какво всъщност означава тази кешбек система? Сега да видим как това работи в другите държави. И сега ще ти покажа, например, как е осъществен в 4 континента, 9 потвърдени държави и много са готови вече с технологията и скоро ще стартират и в Германия се очаква в следващите няколко седмици да стартира на живо кешбек системата. Какво всъщност трябва да се направи? Много лесно. Ти се изтегляш приложението като app от фирмата, която ти предоставя ползването на кешбек системата и тя тук се казва Enigmatic Smile в нашия случай. Ти вече имаш приложението и си добавяш кредитната си карта. Visa карта, Mastercard, каквато и да било. Може и GiroPay карта, може и Google Pay. Зависи каква карта ти имаш на разположение. Синхронизираш и отиваш съвсем нормално да си плащаш. Сега, като си помислим колко от нас, както споменах, тези
безбройно много карти имаме в портмонето и вече не знаем коя за какво е. Тук, както казах, имаме карта, имаме кешбек система, която е в твоя еп, в твоя телефон. И за която можеш да ползваш всичко с намаление. Така, получаваш бонусите в твоя еп и ги събираш и де-факто не можеш да ги загубиш. Така. И точно това е, което ние обединяваме в една кешбек система. Това са дигитални ваучери, от които имаш големи ползи, като например, да речем, искаш да си купиш обувки. Отиваш в Дайхман, плащаш с твоята карта, която е с кешбек система интегрирана. В такъв случай получаваш твоят кешбек бонус обратно. След това решаваш с този бонус да отидеш, да речем, на бензиностанцията Shell и там да си заредиш и да използваш също твоите бонуси. Плащаш с твоите бонуси, получаваш обратно пак ваучер. Отиваш с децата си, да речем, в Макдоналдс, защото сте огладняли, и пак плащаш чрез твоята кешбек система и, например, кафето ти излиза съвсем безплатно, защото ти си използвал тези бонуси, които си има вече в твоята система. И ето защо самите фирми нямат шанс да не предлагат на клиентите си и ползват тези невероятно рентабилна кешбек система. Защото всички фирми вече имат някакви подобни ваучерни, бонусни програми и плащат много милиони. Това са 7 билиона в цял свят за програмни, привличащи клиентите си. Така че фирмите имат големи разходи за такива програми, но тук при нас става нещо по-различно. Фирмите спестяват страшно много, като нямат тези разходи. И ето това обединява Enigmatic Smile и визията за създаване на системата, като имаш в предвид, че има вече повече от 10 години подготовка. И ние сега, така да се каже, имаме възможността да сме едни от първите късметлии, за които сме безкрайно благодарни да сме част от това глобално развитие. Така, ние сме на прага на нещо, което до сега не е имало и не се е случвало. И тук отдолу се виждат V-валути, така наречените V-валути. Това са цифрови токенизирани ваучери за отстъпка, както казах, които могат да бъдат използвани във всички участващи компании. И ето това ни предоставя този изключително добър метод блокчейн технология. Ето как изглеждат, например, кешбек еповите в различните държави. Тук имаме няколко примера и, както се вижда, клиентите и фирмите имат ползи от това. В Америка, например, ето в ляво се вижда, участват много големи фирми, като Макдоналдс, Бургер Кинг, Амазон, най-различни change бюра, както ние го казваме, в Великобритания също, в Дания също и например, в Индия искам да подчертая, че Индия е една от най-големите и най-високо развити държави в момента, които започнаха, как да кажа, те са първите, които започнаха с нашата система да привличат клиенти и различни големи фирми, като сега навлязоха и 600 банки само в Индия. Това е едно развитие, което просто никога не е имало за такова кратко време и функционира абсолютно без проблеми. Държавите изграждат много големи приходи, фирмите изграждат много големи приходи и по този начин се стабилизира цялата система в самата държава. Какво можем да кажем още за
самата държава Индия. Ако там попитаме някой човек дали познава MS Dhoni, това е един идол, който е, как да кажа, той е много известен, както подобно на Роналдо тук в Европа, спортист в една сфера, спорт, който аз не бях го чувала преди това, крикет се казва. Някой, който е спортист, може би е чувал за това нещо. И той е така нареченият крикет идол в Индия. Защо го споделям това с теб? Защото в Индия той е рекламното лице на нашата кешбек система и ежедневно се предава в рекламите в NDTV, в телевизията. Сега, след малко, ето ще видиш как изглежда рекламата в тяхната телевизия и ще ти пусна едно видео да погледнеш. Speed that puts even lightning to shame. Get the magic of the best working for you now. Link your payment cards once, collect rewards forever. Single ID. Speed. Така, секунда още за Индия да ти обясня какво се получава там, когато вече големи фирми приемат кешбек системата. Тук на снимката виждаме по средата създателът на екосистемата Биш Смия и най-важните шефове на Visa Card, Mastercard и RuPay. Това не само са най-големите плащателни доставчици, но и най-големите конкуренти помежду си. И ето как той успя да събере на едно място тези конкуренти и да спечели доверието им за един взаимен проект. Това е нещо невероятно, за което ние сме много горди, че нашия създател просто привлича вниманието, защото всеки, както казах, има полза от това нещо, тази нова платежна система на ваучерна основа. V-Travel е една туристическа платформа, която също е част от нашата кешбек система. Това е една дигитална на базата блокчейн платформа с повече от 2 милиона хотели, 600 авиокомпании, круизни екскурзии и много други. Можеш чрез нея да купиш и пълнуваш почивка. И това е част от нашата дигитална екосистема. Това означава, че ти можеш с твоите бонуси в самата система да плащаш с тези услуги. И в Германия се пуска на много скоро V-Travel, за което ние много сме щастливи, защото с нетърпение очакваме много скоро да използваме тази възможност и с $V да си платим за април месец нашата почивка в Дубай. И между другото, ти отиваш на почивка, летиш със самолет и получаваш пак кешбек бонус и обратно с тях отиваш в Макдоналд и там можеш да ги използваш. И това е наистина реалност. Това е един кръговрат, който просто не може да прекъсне. Какви са условията за да ползваме тези намаления? Ще ти обясня в един допълнителен разговор. Така, какви са основните неща? Сега тук стигаме до това, кое е най-важно и какво трябва да разбереш или какво е така нареченият фундамент. Тук клиентите получават автоматични дигитални награди, V-валути, в тяхното приложение. Например, зависи в коя държава се намираш, при пазаруване във всички участващи компании можеш да ползваш тази кешбек система с V-валути. В зависимост от компанията, клиентът след това получава между 5 и 20% отстъпки в V-валути. Клиентът, ако желае, може да ги осребри
при другите участващи фирми или магазини. И като помислим цените, нали, какви са цените за хранителните стоки, което е наистина необходимост, чрез тези намаления може човек много да спести. А за да бъдат пуснати V-валутите, лицензираните договорни фирми се задължават 20% от сумата да закупят в V-валути. Вау! И да ги фиксират. Това означава, че по този начин придобива интерес и започва да вдига стойността си. Получава се натиск при купуването на вау и той започва да оскъпява. Това може би не ти е познато, но не се плаши. Това е една от технологията и според мен би трябвало сега да си доволен, че имаш тази възможност и си в самото начало да чуеш най-важните неща, с които ще се сблъскаш със сигурност. Сега, тук да уточним. Участващите компании имат различни опции за използване на тези V-валути. Това означава, в първото квадратче, тези валути могат да бъдат използвани във всички участващи компании, както казах, и 5 до 20% отстъпки. Във второто квадратче виждаме, че V-валутите могат свободно да се продават на борсата на пазарна цена и по този начин имаме още един интересен и лукративен начин за компаниите, като те, ако пресметне, могат да продават V-валута на пазарната цена и това е приблизително 80% от стойността. Така, сега ще ти дам един пример какво се получава. В крайна сметка фирмата издава ваучери. Стефан купува, например, решава да си купи един телефон, който му струва, да речем, $1000. Стефан плаща $1000 с банковата си карта и в случая получава 20% от дадената фирма в, да речем, V евро или V долара кешбек. Сега Стефан купува с тези 200 V долара или V евро, купува си слушалки, защото решава, че може да си ги позволи с тези бонуси. В такъв случай Стефан плаща $1000 за телефон плюс 200 V долара за слушалките, като едното ми излиза безплатно. Компанията също получава тези $200 като бонус обратно, като тези $200 компанията може да я продаде на пазара на много по-висока стойност и по този начин, като я продаде с 80% по-скъпа, тя си възвръща сумата, да речем, от $160. И в такъв случай и клиентът Стефан, и фирмата са в печалба, като независимо от това, въпреки че фирмата е издала ваучер за $200, тя си е възвърнала $160. Значи, де-факто е издала само ваучер за $40. Ето това е, което се получава с нашата кешбек система. И от двете страни имаме полза и можем да пестим и да печелим. Как можеш да се възползваш сега ти от тази екосистема? Така. За да могат V-валутите да се обменят за други валути, е необходимо да има висока ликвидност за борсовата двойка VAL V-долар. И ти като ликвидатор, доставчик на системата VAL, печелиш от така наречените транзакции, обменни такси, които възникват по време на обмяна. Това трябва така да си го представиш. Ти си едно обменно бюро и всеки път, когато хората обменят валута, ти печелиш от обменните такси. Пример, отиваш в Швейцария и на границата обменяш долар в швейцарски франкове. Там имаш обменна такса, която трябва да я заплатиш, за да получиш валутата, която ти е нужна. В нашия случай
това ти си обменното бюро или ти притежаваш обменното бюро. Какво всъщност е ликвидност? Точно това е, което преди малко споменах. Когато искаш да обмениш някаква валута и тук трябва да има някой, който да ти я обмени, и това е, което ти можеш да правиш. Предоставяш ликвидност на системата и получаваш обменни лихви като бонуси. И това е на месец 4% брутно. Означава 48% годишно абсолютно пасивно, което ти можеш да получаваш. Може всеки да си пресметне каква ликвидност е в състояние да предостави и въз основа на това да получи месечно 4%. Това, което виждаш в момента, е по стария начин. Така печелят борсите. И помислил ли си как би било това, ако ти си една банка и парите започнат да работят за теб? И за да съществуват изобщо тези обмени, е необходимо да има достатъчно ликвидност и да има определена стойност в дадената институция. И ето какво получават тези обменни институции. За всеки обмен ти взимат 3% от това и това е втората по големина в света най-мощния икономически клон. Значи, всеки ден се обменят 6,6 трилиона долара на борсата за валути и това е нещо невероятно. Много големи суми. И както споменахме, тези институции печелят въз основа на тези обмени. И сега идва най-важната част на тази презентация и те моля много да внимаваш и да слушаш. Една грандиозна възможност за всеки от нас, който иска да промени живота. Пак ще припомня нашата 3С формула. Спокойствие, свобода и сигурност. Това е, което искаме и това е, за което ние сега те информираме. Така. Ето това е нашият и нов начин, как ти можеш да печелиш. Ние имаме една двойна валута, която е съотношението на от едната страна ВАЛ, вижда се нашето лого, цифров резервен токен, а от другата страна V-долар, дигитален ваучер. Тази двойка, така да се каже, работи за теб. Финансови активи, които всеки ден ти допринасят нови печалби. Ти като доставчик на ликвидност можеш да се възползваш и да печелиш от това нещо. И точно това се получава. Ние стабилизираме системата и в замяна на това получаваме от транзакциите в цял свят такси и това са 4%, както споменах, бруто на месец. Това не е спекулация и не са никакви временни награди. Това се начислява всеки ден, всеки божий ден, 0,3% автоматично. Това са такси от реално спечелени хонорари. Защо става това автоматично? Защото системата е децентрализирана. И ако искаш да знаеш каква е разликата между централна и децентрална система, сърдечно те съветвам да влезеш в Google и да зададеш какво означава децентрализация. Значи ти си собственик на едно обменно бюро и с твоята помощ, твоята ликвидност, парите започват да работят за теб. И ако ти сега успя да разбереш какво ни се дава в ръцете и как ние пълноценно можем да профитираме от това нещо, значи можеш да си представиш как ние печелим пасивно пари дори и когато спим. Такова нещо до сега не е имало и едва ли ще има подобно, което е глобално и толкова стабилизирано в наша полза. Както казах, много държави е осъществено и тепърва предстои да навлезе и при нас. Наистина, мога да кажа, че не е от много институции не е желателно ние да го знаем, но
За това стоим сега ние тук и искаме да ти дадем тази информация, за да се възползваш от това нещо. Аз, между другото, когато за първи път чух за тази нова система и бих казала, че изобщо не можах да разбера за какво става въпрос. Дни наред ми трябваше да асимилирам и осъзная шансът, който получавах. И ако ден днешен има още някой, който е чул за това, а не е обърнал внимание, то аз съм сигурна, че един ден той няма да се побере в кожата си от яд, че не се е възползвал от тази възможност. Според мен сега е най-доброто време и сега ще ти покажа, че това не е всичко. Имаш още възможности. И какво всъщност се получава, когато ти решиш да предпазиш твоите средства и да започнат те да работят за теб? Как активираме всъщност нашия трезор за ликвидност? Това е една от най-важната част, бих казала, защото ние казахме, че държим много всичко да е сигурно. Значи сигурността е важно за теб да знаеш, че това е всичко в твоите ръце и няма институция, няма учреждение, което може да се наложи и да контролира това, за което ти отговаряш сам. За тези, които никога не са се занимавали с криптовалута, мога да кажа, че и тук има една така наречената дигитална сфера и всеки притежава едно дигитално портмоне. Казва се Wallet. И към всяко дигитално портмоне има така нареченият ключ, Private Key, който се състои от много разбъркани букви и числа. Много дълго. Също имаме и Mnemonic Key. Това са 12 думи, които системата ти ги издава автоматично. И само този, който притежава тези ключови, нали, за неговата система, думите, само той има достъп до сейфа и дигиталното портмоне. Така че предупреждаваме, когато решиш да използваш системата, да бъдеш част от тази екосистема, да се възползваш от тези всички възможности, пази тези два ключа. Това е най-скъпоценното нещо, което притежаваш и да не попада в ръцете на хора, които могат да манипулират това нещо. Става всичко в твоя отговорност. И затова е много важно да се пазят тези данни и съхраняват на сигурно място. Ние издаваме бланки, където всеки саморъчно попълва тези данни. В никакъв случай не ги снимай или съхранявай в мобилното си устройство. Загубиш ли ги или попаднат в ръцете на някой човек, просто това е негово. И тук става въпрос за лична отговорност, както казах. Това сега, което виждаш, е така нареченият сейф, трезор. И в този сейф ние го използваме, за да съхраним своята ликвидност, т.е. ти купуваш едно съотношение от двойна валута VAL, V-долар, затваряш ги в сейфа и за 367 дни и като разписка получаваш от Uniswap. Това е най-сигурната и най-стабилната децентрална платформа за съхраняване на ликвидни токени. Получаваш така наречената разписка. Това е най-сигурната в блокчейн Ethereum платформа. Тоест, само ти притежаваш ключ за сейфа и ако го загубиш, както казах, или се смени устройството и ти нямаш тези ключови думи, няма да можеш да контролираш и ползваш твоите активи. Затова издаваме тази бланка за съхраняване на всички данни. Така. Какво всъщност представлява или с какво всъщност можем ние да се възползваме в такъв случай? Възнаградени въз основа на ликвидност, ето как ние можем да бъдем възнаградени за това, че осигуряваме ликвидност. Тук виждаш 4 стъпки.
И когато човек разбере каква е разликата, дори наскоро един клиент от нас каза, че той никога вече няма да ползва банка, защото всичко е в негови ръце. И аз смятам, че всичко е редно да се промени, защото контролът, който ни налагат и всичко, което навлиза, не е окей. И сега, как ще прехвърля моите пари от централната Fiat банка в тази система към моя собствен дигитален сейф? Сега ще разберем. Така, на първо място обменяме банкноти или криптовалута, ако притежаваш, в двойка валута ВАЛ, които се купуват от свободния пазар. На второто място, както се вижда на снимката, всеки получава един сейф, както казахме в Uniswap, най-сигурният дигитален трезор, и от този момент започваш да печелиш от транзакциите и получаваш токени. Токени, това са жетони. И тук вече всеки решава за себе си каква сума иска да заложи, за да получи тези 48% плюс за една година брутно, като токени, като натрупани бонуси. Можеш да си ги използваш свободно по всяко време. Какво се получава след 367 дни? Тогава ти се отваря сейфа и ти можеш да си изтеглиш всичките токени, всичките жетони или да ги поставиш заедно с натрупаните бонуси или по-голям ликвид за още една година. По този начин сейфът се активира и по същия начин ти започваш да получаваш месечно 4% пасивна брутна печалба. Така, по този начин се стабилизира системата все повече и хората съхраняват парите си на най-сигурното място, имат допир, само те, никой не може да знае какви пари влизат, какви излизат и за какво ги използваш. Това е, така да се каже, един безкраен кръговрат за теб, тъй като по всяко време автоматично ти се начисляват твоите бонуси в системата. Сега имам един въпрос. Колко би искал да печелиш? Тук ще ти дам един пример, който е само като пример. Не се фиксирай в тези суми. При нас в системата всеки може да стартира и с по-ниска сума. И ето тук можеш сам да изчислиш какво можеш да получиш за една година, ако тази или тази сума залагаш за 48% брутно. Това е една възможност пасивно парите ти да работят за теб. Даваме пример. С $10 000 получаваш $400 месечно. Това е годишно 4800. Или за 100 000, 4000 месечно, 48 000 и така нататък. Както казах, при нас можеш да стартираш с минималната сума от $600, която според мен е за всеки, който иска да бъде инвеститор, е нещо абсолютно достъпно и така да се каже, ти дава абсолютно голям шанс за да станат от 600, 6000, 60 000 и така нататък. Така, каква е всъщност твоята бизнес възможност? В самото начало казах, че всеки може, ако иска, да си развие и собствен бизнес. И това, честно казано, е нещо, което мен страхотно ме впечатли за първи път, когато на мене беше ми представена екосистемата ВАЛ. И може би това беше и причината за решението ми веднага да стартирам. А тъй като, както аз в самото начало обясних, доста години, между другото, се пробвах да развивам мрежов маркетинг с продукти, за съжаление неуспешно, бях много разочарована и не поисках повече да се занимавам с това нещо. Аз просто не съм продавач и не исках да продавам продукти, за да печеля от някакви си
някакви си обороти върху продукти, да моля хора да купуват, за да мога аз някаква си сумичка там малка, като допълнителен доход да имам. И това не беше решението за мен. И тъй като тук нищо не продаваме, а напротив, даваме само информация, реших, че точно това е, с което аз искам да развия собствен бизнес. 8 месеца по-късно мога да кажа, че за мен няма нищо по-лоялно и по-добро от това да даваш на хората шанс за по-добър, свободен, спокоен и сигурен живот. Този бонус, тази бонус програма е най-доходната и стабилната в сферата на мрежовия маркетинг, според мен и според много маркетолози, които са се занимавали с години в различни сфери на маркетинга. И сега ще открием как ти можеш да бъдеш успешен не само като доставчик на ликвидност, но и като препоръчител. Става въпрос за създаване на стойност, изграждане на взаимоотношения и създаване на общност от успешни хора. Така, препоръки, които си заслужава. Да, ти препоръчваш това, което знаеш, като имаш и вече собствен натрупан опит. Сега, например, ще ти покажа първите 3 нива. След 1 година, ако пак хората решат да останат в системата и заложат отново сумата, отново получаваш тези проценти, които сега, като пример, ще ти дам. Да го имаш предвид. Например, да речем, да вземем пак Щефан. Щефан е лицето, което познава Лиза. Там е написано Лиза, му се пада на първото ниво, като Лиза решава днес да се възползва от тази възможност, да спаси парите си, които са на банката, в банката от 10 000, например, и да ги сложи в нейн собствен сейф, като Лиза вече знае, че тя получава възоснова на това 4% месечно пасивно върху нейната ликвидност. В този случай, понеже Щефан е предложил на Лиза да влезе в тази система, да стабилизира системата, нашата фирма дава на Щефан 20% възнаграждение върху сумата на Лиза. Не от нейната сума, не от някой друг, не се възползва от други хора или от някъде, от някои фирми, а самата система предоставя на Щефан 20% за неговото предложение на Лиза. Това се равняват на $2000, които получава Щефан за това негово предложение. Лиза обаче решава, че и тя иска да развие такъв бизнес, защото какво ѝ пречи тя да предложи на нейния, да речем, на нейния приятел Паул. Паул обаче казва: имам в банката $50,000 и аз искам така като тебе да ги вложа, да ги спася от инфлацията. И по този начин открива Паул с помощта на Щефан или на Лиза свой собствен сейф, като Паул се залага 50,000 в системата и получава възоснова на това също с 4% месечно, защото ги е заложил. И в този случай получава Лиза 20%, а Щефан получава 15%. Това се равнява $7,500 плюс $2,000, които Щефан е получил от Лиза. И така достигаме до 20-то ниво. В този случай можеш да си представиш колко лесно и бързо ти можеш да си направиш един мрежов маркетинг, без да се налага да предлагаш някакви продукти или на хората да им предлагаш нещо, което те да го закупуват. За мен това беше най-добрият вариант, най-лоялният вариант, за да можем ние, аз и мъжът ми, да си развием този бизнес. И между другото, това е свързано не само с това, че печелиш много добри пари, а е свързано и с това, че ние хората създаваме една общност
в която се развиват и много приятелски отношения, като ние взаимно си помагаме за това нещо. Никой при нас не остава сам. И никой при нас не е нужно да знае всичко това, което ти в момента разбра от тази презентация, защото ние сме хората, които даваме на първо място информацията на тези, които вече са в системата и искат с нас да работят. Ние поемаме първите стъпки за вашите нови хора, които се интересуват да влязат в системата. Така, още веднъж да поясним. Препоръките в нашата TLN 2.0. Препоръчващият печели от привличането на нови доставчици на ликвидност 20% на първо ниво върху сумата на новия партньор или доставчик. По този начин се стабилизира още повече системата, за което ти получаваш възнаграждение 4% на месец. Това може да са много големи суми. За инсталиране на приложението и всички допълнителни детайли се свържи с този човек, който ти е дал тази информация днес. Ти нищо не правиш сам, докато не си напълно сигурен и можеш сам да даваш информация и регистрираш твоите нови партньори. Ние работим в екип и ако това ти допада, заповядай в нашата Facebook група и в един затворен кръг. Там имаш възможност да задаваш въпроси и да се консултираш безплатно, да имаш среща с хора, които са на много по-високо ниво, защото ние искаме да придобиш 100% доверие и да си сигурен в тези действия, които и в твоите решения, които взимаш за теб и твоето семейство. Желая на всеки един прекрасен и успешен ден и не забравяй, че как би било животът, как би бил протекал животът ти, ако ти имаш тези всички възможности и използваш формулата спокойствие, свобода и сигурност. Какво следва? Свързваш се с лицето, което ти е предложило тази презентация да гледаш, като оговаряме една среща в Zoom или по телефон, както на теб ти е удобно. И най-накрая започваш с приложението. Инсталираме приложението, прехвърляме твоята сума, желаната, която искаш да бъде като ликвидност и стартираш в един съвсем нов живот. Подсигуряваш за семейството ти и за теб съвсем нов, щастлив и успешен живот. Благодаря ти за вниманието и ти желая да вземеш най-доброто решение за себе си и твоето семейство. Всичко най-добро и до много скоро! Vow to change the world. Vow to change the world.